Ева, тука при бако си. Бако, нема кой да спие. И застана такъв, пие бира и кака. Пием бира, меришем на кур. Много тежък, много е свиреп, като се напия, се е размазан от смех. Как да не го снимам? Викам, ама тия сръбски песни не ги знам той. Е, болите куро! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този Build Battle. Днес сме тук с Пресли и Никича и сме готови да се разкъртим отново от Build Battle, защото предния път ви хареса изключително много. Да, треперия! Аз наистина мисля, че Физето е тежко чаленджер, защото защо всеки път го пуска в ново лоби? Другия вариант е бата да си тука архимандрита на Build Battle, не знам. Нямам твърде вероятно. Никакво логично обяснение. Цара на... За какво може да волтваме? Цар крък. Имаме скейтборд, хот-дог, катерица, тетрис и свинята. Естествено, пие. Ще направим Делян Певски. Тежко пръсно. Певски ли ще направиш? Тежко Певски. Ох, добре, строим пиленачи. Това изглежда добре. Ами дайте да започваме с пие билда и да видим какво ще излезе. Аз не съм доволен от билда си. Моят билд стана перфектен. Вау, тук дайте му пулп на това. Дайте му пулп, аз съм тежко disappointment. Даже един тип-бек ще му дадем и така. Аз му дадох супер пулп. What the... What? Ле-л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 е-
Кой е това? Това не е. Ама това няма зурла. Ако няма зурла, не е прасе. Не е прасе. А, не е прасе. Трябва да е по темата. Това е маса. Това тук не му е стигнало време за глава, май. Да. Как мога да забравя зурлата? Аз чух. О, това е мной. Това е легендари. Това е копипаста, между другото. Това за мен не е легендари, защото това е копипаста. Това са те билдове, дето само него може да си строиш и го строиш на всеки билд. И защото е фенси, хората ти го болтат. Такива да, никога да. Не им дам повече от билд. Скамазини. Защото са копипаста. Ето го! Това е идейно. Не, не е идейно. Okay, не съм съгласен. Оооо. Това е яко. Как ще е яко цвата? Това не е прасе. На молец. Не съм съгласен. Ако не е по темата, не е по темата. Това е много кугуркото. Вижте какво. Да, това също не е било довършено. Причи нещо смесно между гъски. Добре, тежко. Как не можеш да завършиш едно такова нещо? Кой е това? Ооо. Тези буски. Тези баски, баски. Тези буски. Оп. Уоо, бати, тоя физето, тоя физето е бати изредо, не. Айде, легендари. Не. Тоя физето е тежко най-големия. It's a pick. Пик. Бати, тоя физето как стои, леле, не е истина. Ай, кой е така готово? Аре, звалото ви дам легендари, да си знаете. Да си знае. Тежковица. Оооо. Никич, това е тежко. Тези ушаци. Да, ушаци. Трябваше два бутона за зурове, ще е перфектно. И опаш много раз. Аз съм спечалих, бе. О, май фъки год, първи, втори, трети сме. О, скама. Първи, втори, трети сме. Не им хареса много крафта. Вие дарахте ли ми легендари? Да, естествено. Ти дадох легендари, да. Вау, е това е първи, втори, трети, е това е чиста работа. Богове. Чиста работа. Боговете на скамаза. Много добра игра, приятели, много добра игра, дайте направим още една. Доказахме, че сме класа. Спущи. Класа сме, бате. Пак те е класа. Нея мърдане. Нея мърдане, нема скамазня. Има само класа. И много скамазня. Да. Аз не знам онова с розовите буски, как не беше напред, смисъл. Йоп. Скама беше истински.
Санта Клаус. О, искам зима. О, зима. О, няма да бъде зима. Shit. Ще бъде яйцебата. Яйце. Какво? Оф, какво ще правим с яйце, не ми ясно. Нямам никаква идея. Дай да го видим. Отиде. Да, това е тежко фейловица, приятели. Тежко фейловица тук е положението. Тъкво тръгна да го оправим. Да. Аз мисля, че тук ще падаме тежко, приятели. Тук тежко ще падаме. Тигания. Това е три пъти по-добро от моето. Вау. Мисля, че сме рипскинс. Единствената ни надежда е да си дадем легендари един на другата. Да. Е, добре, това по-зад моето, успокой се. Работата е чиста. Mm-hmm. Има един по-зад. Работата е чиста. What? Това не е яйце, но яко това не е яйце. Това ми прилича на онова яйце от Кърич. Сещате ли се? Имаше едно спейс пиле. Да. това Dragon Egg ли трябва да е? Объркан съм. Объркан съм. Не confused. Добре. The fuck? Това е истинското яйце. Това е яйцето на яйцата. Господи, look inside the egg. Look inside the egg. Mm-hmm. Невероятно, има пиле. О, вау. Добре. Значи, аз ви казвам, абсолютно всичко, което има някаква сферична, естествена форма е сложно. Никъде, това не е симетрично, приятелю. Знам, бързах много. Това е едно гигантско... Нищо. Асиметрично яйце. Епик. Легендари. Е, това е по-симетрично твоето. Даже има... Пилите вътре, ама не е довършено или е довършено и просто е щупено, не съм сигурен. Да. Това мисля, че е разглено яйце, тежко. Да. Това е мусака. О! Това пиле му е крива глава. Имаш някакво да му дам повече от епик, съжалявам. Крива му на главнята. О, това е супер твоето, бе. Да, бе. Това е доста легит, Физа. Доста легита. Супер сила. Мене ме е срам от моето вече. Я, какво пише на табелата? Моето е... Не знам. I looked at the egg in creative inventory. What? Господи. А това вари ли се? В тигания, бате. В тигания. Кой вари яйца, бе? Никой не вари яйца, бе. Омлетовица тежка. Тежка омлетовица. Или на тигания. Да, голден ег. Аз опитах да го направя опитах се да го направя в такова, в чашка. Да. И сложих бикани за бонус точки. What the fuck? There you go, mate. Пак първите три места, момчета. Добре, обяснете ми как е възможно да имам 139 точки и Legendary Achievement на това нещо. What the fuck? Аз ви казвам, значи, ако играете някога Build Battle, приятели, слагайте бикани и дървета. Бикани и дървета, това дава мега много точки и по абсолютно никакъв начин не ви коства време. Биканите и дърветата общо са 30 секунди, 2 Legendary Achievement с тях за 0 време. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Build Battle. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, може да цъкнете каналите. Ето тук на тези два господа. Също така не забравяйте да преплескате лайк бутона и с вашите се видим следващия път. Чао!